Тежка катастрофа взе жертви в Русе и блокира главния път в посока София. Камион уби на място две румънки. Какви са причините? Край на още една война по света. Операциите на Съединените американски щати в Ирак спират в края на 2021 година. Холивудската звезда Мария Бакалова даде име на новия научно-изследователски кораб на българските военноморски сили. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Тежка катастрофа в Русе отне живота на две румънки. Леката им кола е била блъсната от тежкотоварен автомобил. Инцидентът е станал тази сутрин на булевард България в района на пътен възел Охлюва. С подробностите сега оттам включваме Андрей Кичуков. Здравейте, намираме се точно до мястото на инцидента, където продължава да тече оглед от силите на полицията. Допреди малко тук имаше и дори пожарна кола. Булевард България отвежда пътя от отвежда трафика от и за Дунав мост. Именно и двата автомобила са идвали от Румъния. Тежкотоварният автомобил се движи в крайна лява лента в посока София. Лекият автомобил по всяка вероятност се е опитал да направи забранен обратен завой точно на това място, на което се намираме, и най-вероятно да продължи към родното Черноморие. Вместо това обаче той е навлязал в пътя на румънския камион и е бил блъснат. Двете жени са загинали на място. Екипът на спешна помощ е констатирал само смъртта им, когато е дошъл тук. Мястото е известно с изключително много инциденти, така твърдят и живеещите наблизо. Вижте. И тук става тази страна катастрофа, другата страна става натоварена. Да. Заради продължаващия оглед, движението продължава да е затруднено и се извършва само в една от лентите. Това е за сега от тук, колеги. Благодаря ти, Андрей Кичуков от Руса, за тежката катастрофа, която взе две жертви. И днес в Народното събрание продължава работа комисията по промяна в правилника за работа на парламента. Преди заседанието депутатите коментираха лансираното вчера предложение пленарни заседания да има само две седмици в месеца, а в другите две депутатите да работят усилено в комисиите, в които членуват. Подробностите сега от Вера Александрова. Добър ден. Идеята депутатите една седмица да заседават в пленарна зала и една седмица да работят в парламентарните комисии е само идея. Това обяви председателят на Народното събрание Ива Митева. Тази идея даже не е записана като текст в правилника. Тя каза, че предлага тази идея с една единствена цел да се подобри качеството на законите, които приемат народните представители. Каза също, че идеята е била представена на председателски съвет и там е срещнала подкрепа. Днес обаче не всички депутати мислиха по този начин. Вижте ги. Тук идеята не е парламента да не работи. Напротив, парламента трябва да работи, но трябва да работи така, както работят всички парламенти. Защото, съгласете се, работа до 2 часа в зала или до 3, след това работа в комисии по няколко часа или по нощите, не е нормална работа. Вие сте свидетели, виждаме и какви закони произвеждаме. Да не говорим въобще и за капацитета на народния представител, по нощите да се работи. По-скоро не бихме го подкрепили или... Всъщност, не по-скоро, сигурно не бихме го подкрепили. Въпрос е дали много активно да не го подкрепяме. Но не смятаме, че такива формални промени биха допринесли за по-добро качество. Всъщност, не е въпроса по какъв начин работят чисто във времето народните представители, а как работят. Ще обсъдим, разбира се, на парламентарна група. Тогава ще вземем нашето становище. Сега те първа предстои тук да обсъдим отново. Има резони в това предложение, но трябва да се видят всъщност всички детайли. Според вас плюсовете или минусите са повече? Трудно е да се каже дали плюсовете или минусите са повече, дали ще подобри действително работата на парламента като такъв. Предложението, което направиха колегите, което още не сме приели не за друго, а заради общественото мнение,
трябва да обясним на хората, че няма да почиваме, няма да лежим вкъщи, а ще идваме в 9 часа сутринта на работа и ще отиваме в 6 вечерта като всички нормални хора. И това ще бъде пред очите на медиите, ще има санкции, който ни идва без заплата, ще предвидим такива неща, ще предложим. Нашата парламентарна група от Изправи се ние идваме категорично против, ние сме го обсъдили и днес няма място обаче за тази дискусия, защото това е въпрос за бъдещи периоди, ако някой предложи това, но в момента в правилника няма такова предложение. И вие не го подкрепите? Ние категорично имаме становище от парламентарната група, че искаме да съхраним начина на работа. И още един акцент от парламента. От парламентарната група на Изправи се БГ ние идваме. Внесоха искане в деловодството на парламента за изслушване на ръководството на КЕВР за повишаване на цената на водата. Освен това са внесли и промени в закона за ВИК. Чуйте аргументите им. След топлинния удар от повишаването на цената на парното, след токовия удар, след повишаването на цената на тока, сега повишаването на цената на водата буквално ще потопи българските домакинства. Реално след ежегодно повишаване цената на водата в всички области на България, нито качеството на питейната вода се подобри, нито качеството на услугата, нито се намалиха течовете и загубите на вода. Това е за сега от тук. Нашия екип остава тук в парламента да следим всичко по-интересно, което се случва в кулоарите. Вера Александрова с новините от Народното събрание. Продължават експертните разговори, инициирани от Има такъв народ. В фокуса на разговорите с БСП за България, Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме, са конкретни политики в секторите здравеопазване и образование. Все още имена на бъдещи министри не се обсъждат, но от Има такъв народ обявиха, че може да са готови с състав на кабинет до края на седмицата. Делото срещу Лиляна Деянова, известна като Лилана и брати, отново не успя да тръгне. Този път подсъдимата певица се яви без адвокат в залата. Пред съда Лилана обясни, че е оттеглила пълномощията си от досегашните си адвокати, включително от Николай Хаджигенов. По думите и той в момента имал по-важни задачи като народен представител. Деянова изтъкна, че са и необходими още около 2 седмици, за да успее да ангажира защитата си и да наеме нов адвокатски екип. Лилана каза още, че се нуждае от по-сериозна защита. Съдът не даде ход на делото, указа на певицата бързо да организира наемането на адвокати и възложи да се определи служебен адвокат, който да я представлява, ако на следващото заседание отново няма упълномощени защитници. Преди 3 седмици от прокуратурата беше пуснато публично видео, което много голяма част от вас също споделиха. Видео, в което се правят внушения, въпреки че аз и съдружника ми, както и брат ми, който се споменава, не сме в списъка Магнитски, се внушава косвено връзка с този списък в видео на прокуратурата. Искам да допълня, че направих няколко срещи с адвокати и голяма част от адвокатите в България не искат да влизат в специализирания съд. По проста причина, че казва, че няма какво да направят. Имам 2 отказа от адвокати, които казаха, ние в специализирания съд не влизаме, защото смятаме, че няма как да направим нищо. Разрешението за строеж, с което инвеститорът в Алепу е започнал строителството на обекта, там е нищожно според Върховната административна прокуратура. Това заяви в сутрешния блок на БНТ ръководителят и Десислава Пиронова. Тя обясни още, че прокуратурата е направила проверки за незаконни строежи по цялото Черноморие през 2020, а резултатите показват редица нарушения на закона за устройство на територията и еврозаконодателството. Първоначалното разрешение за строеж на Алепу е било за подпорна стена, но в последствие самият инвеститор се отказа от него с нотариално заверена декларация, обясни ръководителя на Върховната административна прокуратура Десислава Пиронева. И е предприел мерки по снабдяване с ново такова. Именно то се явява незаконосъобразно, според нас нищожно, поради което Върховната административна прокуратура направи пълен анализ на всички обстоятелства, които касаят случаи, сезира компетентната местна прокуратура, именно окръжна прокуратура Бургас, която внесе протест срещу това разрешение за строеж. Делото е приключило на първа инстанция, като съдът е обявил разрешението за строеж за нищожно. Предстои обаче разглеждане на делото от Върховния административен съд. Първото заседание е насрочено през есента на 2021 година. Според прокуратурата това означава, че строежът трябва да бъде съборен.
Това би следвало да стане, защото на практика изграденото след първоначалното, първото разрешение за строеж се явява незаконосъобразно. Проверки за незаконни строежи са направени по цялото Черноморие, обяви още Пиронева. По инициатива на Върховната административна прокуратура ние влязохме в парк Росенец. Работата оттам нататък е на контролните органи. По инициатива на Върховната административна прокуратура бяха констатирани отново подобен род нарушения в обзор. И на много други места, на Буджака, Созопо, и на много други места. Правомощията на прокуратурата обаче са до там, да накара контролните органи да си свършат работата в тези случаи, обясни Пиронева. Литва въвежда задължително тестване срещу COVID-19 за определени професии. С новата мярка здравните власти се надяват да овладеят разпространението на Делта варианта. През последните дни в страната се наблюдава скок на новите случаи. Задължително ще бъдат тествани шофьори, хора, които работят в сферата на развлечението, културата и общественото хранене. Мярката засяга неваксинирани или хора, които не са боледували от коронавируса. Те ще трябва да се тестват през 10 дни. Задължителното тестване засяга също така военните, работещите в държавните учреждения и имиграционните центрове. Здравните власти на Литва обмислят и въвеждането на задължителна вакцинация за медицинските работници. Край на още една война на Съединените американски щати зад граница. Американската военна мисия в Ирак ще приключи в края на годината. Това бе ви американският президент Джо Байден на среща с иракския си колега Мустафа Ал-Кадими. Двамата разговаряха в Белия дом, а повече подробности сега от Биляна Бонева. 18 години след като бяха изпратени в Ирак, военната мисия на американските военни приключва. Нашата роля в Ирак ще бъде да се справим, а не само да сме на разположение, да продължим да обучаваме, да сътрудничим и да се борим с Ислямска държава. Но след края на тази година няма да участваме във военна мисия. Сега в Ирак има 2500 американски военни. Дейността им е фокусирана в борбата с ислямисти от разбитата Ислямска държава. Очаква се броя на военните да се запази. Ние подкрепяме укрепването на демокрацията в Ирак и искаме да гарантираме провеждането на изборите през октомври. Ангажираме се със сътрудничество в сферата на сигурността. Нашата споделена борба срещу Ислямска държава е от решаващо значение за стабилността в региона. Американското военно присъствие в Ирак започна да се обсъжда яростно в арабската държава след убийството на иранския генерал Сюлеймани в началото на 2020-та. Проиранските партии в Ирак настояват за пълното изтегляне на Съединените щати от страната. През 2003-та американските военни влязоха в Ирак с мисия да бъде свален иракския президент Садам Хюсеин и да бъде сменен режима в страната. За 7 месеца, откакто е в Белия дом, Джо Байден сложи край на две войни, започнати при управлението на Джордж Уокър Буш. До края на август американските военни трябва да се изтеглят от Афганистан. В импровизирана съдебна зала в Ватиканските музеи започва скандален процес за закупуването от Светия престол на луксозен имот. Сред подсъдимите е влиятелният кардинал Анджело Бечу и още 9 души. Бечу заемаше поста заместник държавен секретар и беше от приближените на папа Франциск. Той е обвинен в присвояване на средства и злоупотреба със служебно положение. Процесът е свързан с придобиването на сграда в Лондон с площ 17 000 квадратни метра в шикозния квартал Челси. Закупуването на имота е станало на завишена цена и използвани са били средства от фонда за благотворителност на Ватикана и от дарения на вярващи. Разследването по случая продължи 2 години. Очаква се процесът да завърши след месеци. С блясък и големи изненади се очаква да започне 78-то издание на кинофестивала във Венеция. Той ще се състои в периода от 1 до 11 септември. А покана за председателство на журито Венециански дни има за режисьорско майсторство са получили българките Весела Казакова и Мина Милева. Организаторите на най-стария международен филмов фестивал представиха тази годишните участници в надпреварата. Фаворитите за наградата Златен лъв в престижния форум са Кучешка сила на Джейн Кемпиан и Паралелни майки на испанския режисьор Педро Алмодовар. С тях се състезава игралния филм Спенсър, който разказва за брака на принцеса Даяна с принц Чарлз през погледа на чилийския режисьор Пабло Ларайн. Председател на журито за големия приз е режисьорът на Паразит Пон Джун Хо. В избора за най-добър филм се включва носителката на Оскар Клои Жо, както и румънският документалист Александър Нанао. Допълнително ще бъдат прожектирани 9 творби, сред които премиерата на дългоочаквания Дюн. На пресконференция директорът на Международния фестивал изрази задоволството си от доброто качество на продукциите. Торпезо е част сюрпризо.
Ще го кажа направо. Бяхме изненадани от качеството на филмите. То е по-високо от обичайното. Изглежда, пандемията стимулира креативността. На фона на нарастващия брой инфектирани с коронавирус, организаторите са взели решение фестивалът да запази ограничителните мерки от предишното си издание. Киносалоните ще останат с ограничен капацитет, а посетителите ще трябва да представят сертификат за вакцинация или негативен PCR тест. България има нов научно-изследователски кораб, а негова кръстница и то в деня на освобождението на Варна стана звездата Мария Бакалова. Церемонията, на която тя даде на кораба името Св. Св. Кирил и Методи, се проведе в пункта за базиране на военноморските ни сили. Освен обичайните дейности за такъв тип кораби, този ще има и още една много важна задача – да осигурява българските антарктически експедиции. А повече сега ще разберем от репортера ни на място Петър Дойкински. Добър ден! Първият български военен научно-изследователски кораб ще носи името на светите братя Свети Кирил и Методи. Корабът беше кръстен на тържествена церемония, която се проведе в военноморската база във Варна и в присъствието на много официални гости. Кръстница на плавателния съд, както и ти, Румене, каза, е нашата актриса Мария Бакалова. След като щупи шампанското, тя пожела на екипажа на кораба попътен вятър. А само ще добавя, че нашата актриса направи и фурор в Холивуд, като е обявена и за най-новата изгряваща звезда, след като участва в продължението на филма Борът. Но какво каза нашата актриса Мария Бакалова след официалната церемония? Вижте. Вярвам, че е само за добри цели и наистина ще пази нашите смели момчета и момичета, които отиват на тази дълга, на това дълго пътешествие, защото 45 дена, нали, нещо такова така, се пътува. Да, 45 дни. И така, вълнуващо е, изключително невероятно. И искам да кажа, че ви пожелавам да бъдете здрави, да вярвате. Аз вярвам във вас. Цял България вярва във вас и света вярва във вас. И да се изкарате хубаво. С много смях и с много успехи. Да бъде успешно пътешествие. Кораб Свети Свети Кирил и Методи ще плава под бордови номер 421. Той е собственост на консорциум, чието членове са Висшето военноморско училище Никола Йонкова Пцарова във Варна, Софийският университет Свети Климент Охридски и Българския антарктически институт. Сред основните цели и задачи на кораба ще бъде да осъществява мисиите на нашите полярници към българската база в Антарктида. Очаква се първото плаване към ледения континент да стане в началото на следващата година. Преди това предстои да бъде обявена обществена поръчка за ремонт на кораба, който ще надхвърля 3 милиона лева. Още подробности чуйте от професор Христо Пимпирев. Това е огромно постижение, защото по този начин България излиза в световния океан с научно-изследователски кораб. До сега ние де-факто бяхме една континентална държава. Наш кораб, който да прави научни изследвания в 2/3 от земната повърхност, което в световния океан нямаше. За пръв път и български научно-изследователски кораб ще стигне до Антарктида. Преди 100 години, веднага след Първата световна война, е имало едно общество, което събира средства за построяване на български кораб Свети Свети Кирил и Методи. Така че ние осъществихме мечтата на тези българи от преди 100 години, България да има кораб, който да плава в световния океан и да носи името на светите братя. На кораба ще се осъществяват и практическите занятия на курсантите и студентите от Висшето военноморско училище. Той ще се използва и за хидрографски изследвания за нуждите на флота на България. Петър Дойкински от Варна, благодаря ти. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Хубав следобед!